че преди да започнем, Алекса ми каза, не знам, питаме два еднакви цвята, кой избирам. Ма как еднакви? Има нюанс винаги. Еми, това е нюанс, кой само жените го виждат. На нас мъжете е важна ни е храна, да, алкохол и музика. Добре, измъкваш се ти и тръгваш. Измъквам се, намирам магазинчето, влизам, харесвам пръстена, но постоянно се оглеждам къде е тя, да, няма да се поразходи тя. Ако ме намери сега, направо, какво прави? Да. И не ли се разбирам с самия човек, кой е тук управител на магазинче, той ме скрива малко тук в някакъв офис. Айде да избираме. И така лекичко седнахме, той... Нали, малко вискито и да се отпуснеш малко да избереш. А това е много хубав подход, между другото. Сипа ти да пинете, да си говорите и да избереш. Да ме отпусне. И лека по лека с всяка чашка вдигаш карата.